Здравей, красавица! Как се казваш? Елица. Тя още да се Още много получила. Се справя. На колко си години, Елица? На 6. Какъв е твоят талант? Да давам автографи. А сега какво ще ни покажеш? Ще ви изпълня една песен. Добре. Когато си готова. Сега. Айде. Камино. ¿Quieres tú que vas caminando tu cigarro con guitarra, un pedazo del cielo que tú me cantas para pareando. Camino, camino. Tú te vienes caminando, escuchando mi guitarra en una nochera de montaña y la luna me acompaña. Camino, camino. Tú te vienes caminando, escuchando mi guitarra en una nochera de montaña y la luna me acompaña. Tú quieres mi amor. En una tierra de montaña, porque ya no me quieres ver. Cuando la luna me acompaña y la Ами седете. Добре ли не искате ли да Не. И аз седна. Казах и аз, каквото и да правите, рано или късно идва едно момиченце с Камино Каминанто и мача приключва. Тебе те чакам от самото начало на това шоу.
И повярвай ми, много дълго ще ти се налага да даваш автографи. Аз не мога да повярвам на това, което чухме. Дори чисто технически на 6 години е твърде рано да имаш вибрато. Твърде рано да бъде толкова зрял гласът ти. Прекрасна си, страхотна. Аз за първ път чувам изпълнение на тази песен, което ме накара 2 пъти да се разплача, 2 пъти да се разсмея. Не знам как го направи, може би и ти не знаеш, но се получи. Страшно беше. Работа е ясна. Ми заедно. Да. 3-4. Да! С 4, да, продължаваш. Ела тука, прекрасна, невероятна. Бързо се качвай горе. Какво беше това? Леле. Я отвори уста да видя къде е този глас, откъде идва. Кажи, откъде идва този глас? Не мога да разбера. Ти знаеш ли, че можеш да преместваш сгради? Не. Да бе, можеш, казвам ти. На 6. Такова ми здравейте, аз съм на 6. Няма такова чудо като това. Абсолютно чудо. Трябва да взема пусна тото, виж, аз бях сигурен, че се появи момиченце с камино и се появи.